Страхотни емоции с гласовете на България. Специални изненади и уникално парти. Новогодишен концерт заедно с участници и треньори от Гласът на България. Обичани треньори и известни гости. Да празнуваме с най-големите български хитове и най-обичаните песни от цял свят. Много музика и голямо забавление. Гледайте празничния новогодишен концерт с Гласът на България. 31 декември, 20 часа. BTV.